90% от децата имат ортодонтски проблеми и виждаме различни методи за справяне с този проблем. Брекети, алайнери, шини. Но това е само една малка част от проблемите, които виждаме при стоматолозите и лечението. Точно така. Проблемите са и в денталната медицина, но какво трябва да знаем, как трябва да обръщаме повече внимание и на своята профилактика. За това сега ще говорим с професор Бойко Бонев, който е от факултета по дентална медицина. Здравейте, професоре. Здравейте. Да започнем сега с проблемите, които стоят сега пред денталната медицина. Кои са основните? Проблемите пред денталната медицина са много. И най-вече основният проблем е с осигуряване на денталното здраве, както на децата, така и на възрастните. За да тези данни за 90% ортодонски деформации, те са известни на академичната общност отдавна. Правени са изследвания в нашия факултет. Борим ли се с този проблем е въпроса? Да, да се опитваме да осигуряваме и адекватно лечение. Така, лошото при ортодонските проблеми е, че те са предпоставка за влошаване на оралната хигиена, което пък от своя страна води последствие до развитие на парадонтити и по-ранна загуба на зъбите. Общо заето, осигуряването на денталното здраве и на профилактичните мерки е един комплекс от няколко фактора. Единият от тях е борбата с ортодонските деформации, другия е оралната хигиена и третия основен проблем, това е рационалното хранене. Затова децата се засягат много сериозно и трябва да се обръщат, те са приоритетна група за нас и трябва на тях да се обръща по-сериозно внимание. Успяват ли обаче хората да насочат вниманието си към тези проблеми? Примерно, ако сега видим едно малко дете с криви зъби, родителите казват ли си, нищо му няма или общо взето разбират, че това може да доведе до други проблеми, както вие споменахте? Този проблем е свързан с нивото на здравна култура в България. Точно това ви питам, имаме ли тази здравна култура? Част от населението, да. Огромна част, не бих казал. Не е само за ортодонтските проблеми. Голяма част от родителите също така подхождат, че това е временен зъб, защо да го лекуваме. Което пък е предпоставка за задълбочаване на всички останали проблеми. Така че една от насоките, в които трябва да се работи, това е повишаване на здравната култура на населението. Точно във връзка с тази здравна култура да поговорим и за това колко трябва да са чести прегледите ни при стоматолози, при лекари по дентална медицина, защото знаете, че и неглижираме проблемите си и си казваме, отиваме на зъболекар, само когато нещо ни заболи, някой зъб ни заболи. Така, това е така, за жалост. По наши данни, около 40% от хората в България годишно посещават зъболекар. Значи имаме едни 60%. Този не го правят. Този процент е може би малко по-висок при децата. При децата лошото е, че в България знаете, че законите принципно не се спазват. По закон прегледа при зъболекар е задължителен. Е ежегодния преглед. Ние учим студентите, че трябва да бъдат прегледите на 6 месеца, но поне всяка година ежегодния преглед по закон е задължителен. Никога не съм можел да си обясня защо, примерно в детски градини, в училища, както искат бележки от личния лекар за клинично здраве, дете не се иска и за преглед от зъболекар. Ако това нещо се прави... Това е пропуск в системата, ни казвате. Пропуск, ако в детската градина поискат от майката бележка, че детето е било на преглед при зъболекар, не вярвам да има майка в България, която да й каже, вашето дете има два кариеса и тя да не вземе мерки да ги оправи, да се излекуват. Това им като мерки за профилактиката, наистина. Естествено, да. Искат повече прегледи. Сега вие сте ръководител на катедрата в една от катедрите в факултета по дентална медицина. Студентите какво казват? Професор Бонев, има ли интерес към тази професия? Виждате, че в крайна сметка хората прибягват към зъболекар, но явно в крайния момент. Но какъв е интересът към професията? За наша радост, ние имаме голям интерес от младите хора към нашата професия. Което пък ни дава възможност да работим, така да се каже, с един от най-добрите абитуриенти и създадени от нашето средно образование. Те имат голямо желание. Нашите студенти имат голямо желание. Подготовката по профилактика специално и по другите клинични дисциплини, аз мисля, че при нас е на много високо ниво.
Каква част обаче от тези студенти, които се обучават тук в България, се реализират и продължават да работят на територията на страната и каква част от тях решават, че е по-добре да продължат с практиката си в чужбина? Този въпрос съм го проучвал преди известно време. Голяма част от завършващите зъболекари заминават в чужбина. Заради условия, заради по-високо заплащане там на услугите, на денталните услуги? Може би мерките са комплексни, причините са комплексни за това нещо. Но и всички зъболекари, завършили в България, те се реализират невероятно добре. В нашата специалност практически няма безработица след завършване. Апаратурата как е, професоре? Имаме ли добра апаратура? В крайна сметка, лечението в България на какво ниво е? Лечението в България, съвсем съзнателно мога да го кажа, че е над средно европейско ниво. В България може да има, всеки един от нас може да има достъп, бърз достъп до качествен, до добър специалист и до лечение, което е на много високо ниво. Като казвате, че лечението е на много високо ниво, явно оказват значение и цените, които се предлагат у нас на тези услуги, защото знаем колко много наши сънародници, които живеят в чужбина, се връщат в България, за да отидат на заболекар тук. Така е, но сега пък има друга тенденция. Да използвам тая трибуна да я кажа, че много хора от България ходят в Турция да си правят зъбите, защото там е по-евтино. Но само към тази част от нашето население, че преди 3 месеца, мисля, че в National Health Service в Великобритания предупреди гражданите на Великобритания да не ползват дентални услуги в Турция поради ниското качество. На финал на нашия разговор, професор, ако трябва да направим един такъв план, къде трябва да се развиваме, за да имаме една добра дентална хигиена, която е обвързана с абсолютно всичко, за което си говорихме, и профилактиката, и ортодонтските проблеми. Къде трябва първо да изкореним проблема, ако е като кариес, за да го излекуваме и да няма повече проблеми? Първото нещо, това е наблягане на профилактиката. Профилактиката е в основата на предпазване на появата на заболяване. Поне веднъж на заболекар в годината. Поне веднъж на заболекар в годината, за да можем едно ранно откриване на кариеса. От друга страна, много важно е храненето при бременните жени, още от бременността. Тогава се залагат зъбните зародиши, тогава е началото на минерализацията на зъбите. И при проблеми с храненето, последващите проблеми вече при детето са на лице. Другото, повишаване нивото на здравната култура и оттам подобряване на оралната хигиена. Повече такива разговори, които сега водим с вас, за да наистина да наблягаме и да напомняме на нашите зрители колко е важно да ходят на такива профилактични прегледи. Много благодарим ви за този разговор. Интересно и полезно, надявам се, всички наши зрители.